Добър ден, драги зрители, на предаването точно в целта. Не сме се виждали от доста време. Първото ни пилотно предаване, което направихме преди около месец време, беше свързано с произхода на България и главно с идеята, че ние имаме връзка с местното тракийско население. И бяхме решили с още един наш колега, който е доста така по-навътре в темата, да направим втора част, но това най-вероятно ще бъде в някои от следващите броеве, понеже както сега вече сме и в края на годината, вече началото на новата 2026 година, с колегата Иво взехме едно решение да направим един, както се казва, очерк или преглед на, Ретроспекция. да, на събитията, които са се случили през годината и особено на по-важните неща, които пряко засягат всеки един от нас и най-вече това, което се случи в края на изминалата 2025 година. Това нещо беше на първо място свързано с протестите. Това е нещо, което трябва да бъде коментирано и то не е само от нас, ами от всички хора, които са пряко или свързани с това и по някакъв начин в бъдеще трябва да бъдем малко така по-активни, да се мобилизираме и да започнем да мислим малко по-трезво, защото ни предстоят едни нови избори, на които се надявам по-голяма част от нас да вземат участие, не само да пишем в Facebook, в Telegram или в някакви други а, медии или нещо, което да... Социални мрежи, да. Затова мисля, че е време и ние все пак да кажем някакво думи по въпроса. За мен едно от най-важните неща беше промяната на мнението на хората за управляващите и най-вече включването активно на по-младите хора. И независимо от това, че се твърди, че е направено така, че това е някаква един вид политическо, един, като така... Използваха се, някои млади хора се използваха за политическа пропаганда, или по-точно казано, проевропейска пропаганда, въпреки че на тези протести имаше хора и ляво мислещи, дясно мислещи, и центристи, но общо взето имаше хора, които бяха и за еврото, и против еврото. Искаха просто да се смени моделът на управление, който беше до сега. Точно, хората са разочаровани от това, което виждат в момента и цялата тая плеяда от партии, които са се изредили в нашия парламент и всичките политически формации, които по един или друг начин бяха кои за повече, кои за по-малко в парламента, както последните, които се появиха Да го кажем безморални хора. И накрая хората им писнат. Това се пролича. И най-важното е, че започнаха да мислят. И дори тези, които ние си смятаме на пръв поглед, че това са деца, това са млади хора, това са хора, които гледат само телевизия, които се записват в TikTok, които по един или друг начин не са чак толкова пряко ангажирани с това, което се случва около тях, започнаха да мислят. Разбира се, има и такива, които бяха попаднали на площада случайно, на някой просто им беше интересно, но имаше едно усещане във въздуха, че това е някакъв вид промяна, което се случва и отдавна не се беше получило такова голямо множество от хора, което да излезе спонтанно и просто да се опита да направи нещо, което да промени неговия живот. Разбира се, това се опита много партии да го яхнат, включително и продължаваме промяната и не само те, всички, които бяха по един или друг начин там присъстващи на протеста, между другото и ние бяхме там, но бяхме отишли като хора, които са с не конкретно свързана политическа партия, да. Ние просто бяхме отишли да изразим нашето несъгласие и да покажем това, което мислим, че наистина е време за промяна. Като наистина това, което ми направи впечатление за първи път, че тук бяха и млади, и стари, и въобще хора от всякакъв тип. Дори някои хора си бяха дошли с децата, с количките. Имаше един момент, в който беше толкова нагъсто тълпата, че дори нямаше въздух. Камо ли, ако се опиташ да се облегнеш някъде, спокойно можеш да си стоиш без да паднеш. И другото, което ми направи впечатление е, че в рамките на този протест се изказваха доста и противоречиви хора, които се опитваха да вземат микрофона, да яхнат вълната.
и един вид да си направят, как се вика, някаква реклама на изборите, които предстоят. И това всичко според мен си е една предварително нагласена ситуация, защото хората действително бяха там, но това, което в последствие се случи и коментарите на някои от политическите партии, които бяха се появили на тези протести, един вид те искаха да покажат, че те са хората, които ще присъстват по-настоящем в правителството. Те искат да имат не 120, ами ако искат и 130 депутата, но реално погледнато хората не идват заради тях. Нито Продължаваме Промяната, нито ГЕРБ, нито всичките там партии, които в момента присъстват, включително и ДПС много начало и така нататък. Значи те се задържат за момента в властта и в политиката заради стари лаври. Но вече тези неща са изтрити и колкото и да се влагат от тяхна страна пари, и не само от тях, включително се предполага и чужбина, защото за да може толкова дълго време да се задържи някой в властта и хората да негодуват, а в същото време той да продължава да стои на власт, значи има нещо, което е задкулисно. Протекторат. Да, абсолютно, да. Дали от запад, дали от изток, без значение, но тези хора по принцип са неподходящи, те са вече изтрити, изпели си песента и е време да си тръгват. Като в момента е интересно, че не са се очертали някакви нови политически формации, които хората да ги се препознаят в тях, но има време. Още поне 3-4 месеца да изкристализират нещата, малко да се поуспокои обстановката, в същото време и промяната на валутата, приемането на еврото, което разбира се също е една от темите, които ще обсъдим в днешното предаване. Но това е един процес, който не е не само промяна в обстановката, но и промяна в мисленето на хората. И затова смятам, че това е положително и се надявам хората да се мотивират, да видят, че без тяхно участие активно в изборите и изявяване на тяхното мнение и желание за промяна, това няма да се случи. И се надявам наистина, както и ние ще се мотивираме с близките си, с познатите си, с хората, които са в нашата среда, тези, които са били политически неактивни и не са искали да участват в едни избори, просто да разберат, че без да се направят тая крачка, няма да се случи нещата. И разбира се, трябва да има референдум, защото за по-важните въпроси, които се коментират сега в обществото, трябва да се даде гласност и на хората. Някои от тях единственият начин да изразят своето мнение или в TikTok, или в някакви социални мрежи, но е съвсем различно, когато отидеш да гласуваш, макар че пак се говори, че ще има някакви манипулации, което по принцип е неминуемо, но колкото повече хора гласуват, толкова ще е по-малка възможността и процента на фалшивите гласове. Така че смятам, че това е правилното нещо. Машинно, дали ще бъде машинно гласуване, дали ще бъде с хартиени бюлетини, без значение. Важното е да се гласува и да се излезе и да се покаже позиция. И вече от тук нататък трябва да видим наистина на кого да делегираме доверието. Но ще продължа мисълта. Значи, на мен лично ми направи лошо впечатление малко след падането на оставката на премиера. Да. Медиите излязаха едни млади хора, които обикаляха медиите и ги представяха като бъдеще, което няма нищо лошо, млади хора. Но тези хора бяха точно тази, бих казал, част от обществото, която може би беше най-малко представена на площадите. Те бяха точно тези от много близките, които отваряха транспарантите. Тук не е Москва и те подобните. Не влизаме в този... Да, тук между другото се засягаше и темата с Украйна, което нямаше място. За съжаление, по медиите едни и същи лица видяхме, момичета, момчета, млади, които говориха едва ли не, че тези протести са били за приемане на еврото, за едва ли не се наложат санкции, за това, че Бойко Борисов отказва и там Пеевски отказали да се подкрепят и не тъй като правителство, на жена спрямо, за отнемането на парите на руснаците в Брюксел, което някакси медийната среда в България показва, че е едностранна. Няма тези независими медии, като
както кажем ние. Нас никой не ни плаща. Точно така. И включително ми беше много интересно и слагането от екран над слънцето. Да. И най-важното и най-интересното, което също трябва да се подчертае, че когато се казва, т.е. представя се тези лица, е хубаво да се представят и другата страна. Т.е. тези, които са били против еврото, които са били, да кажем, за по-независима политика, дали с Русия или просто по-националистическа. Но медиите седмица наред въртат как едва ли не правителството е паднало от определени млади хора, но не от всички определените, точно от тези, които са искали реално да подкрепим Украина. Или Някакси, еврото, да, някакси което няма нищо общо. нямаше нищо общо с протестите. Ние сме присъствали там, така че това мога да го заявя на 100%, че в цялата тая тълпа от хора, които се бяха събрали, имаше едно голямо множество от хора с разнородни интереси и политически възприятия, включително в рамките на този протест присъстваха и доста политически лидери, както и представители на опозиционни партии, които, разбира се, там не бяха с знамената и с транспарантите, просто бяха отишли да си изразят мнението и позицията, че това вече не се търпи. Абсолютно. И тези политически партии на статуквото трябва да се махнат.